Здравейте отново с въпроси, които сте изпратили на електронната ни поща, скъпи приятели. Ивелин Геуров се интересува по какъв начин могат да стартират двигателите от Формула 1, могат ли изобщо да запалят отново тогава, когато бъдат угасени, защото той си спомня, че на времето са се палели в бокса и на стартовата решетка. Да, точно така е. На времето са с едни специални устройства двигателите се стартираха преди да започне състезанието и тогава, когато в него се случеше нещо, двигателя угасне, трябваше отново да дойде екипа или изобщо да се получи някаква помощ, за да се стартира двигателя. В модерната Формула 1 обаче нещата не стоят по този начин. Благодарение на цялата периферия, мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия, при минимално количество електрическа енергия в батерията, двигателя може да се рестартира от пилота. И това е, което виждаме в някои от последните състезания през годините. Пилота, дори когато е угасил двигателя си, чрез мотор-генераторната група с малко ток, завърта коляновия вал и двигателя стартира отново и той може да продължи участието си в състезанието. Това е модерната технология и пилотите са облекчени поне в един аспект, че при, не дай Боже, завъртане на пистата, често пъти на времето ставахме свидетели на подобни инциденти, двигателя угасваше и те трябваше да напуснат състезанието, без да могат да направят каквото и да било. Сега не е така, имат възможности, рестартират. Да, с ограничението сега на режимите за работа на двигателя има някои трудности в тази посока, но в крайна сметка е възможно да се рестартира двигателя от пилота по време на самото състезание. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.